Ръководството на община Силистра признава, че е стигнало до идеята за дарението не случайно. По този начин успяхме да срещнем в една посока желанието и на обитателите, и на община Силистра, едните да получат собственост, а ние от своя страна да се освободим от собственост, която в момента не можем по законен начин да управляваме. Очаквам да се получат нещата, дано те да осъзнаят всичко това, за да може да ги ползват тези жилища. Ромите обаче са недоволни. Кой ще ги правим? Разбирам, да не доставят всичко, да си оправим ние поне, сами. Той не го правят, той нещо не го правят. Колко пъти ремонти сме правили тук? Да. Ама аз вече аз тъй казвам, на лято аз ще го оставя този блок, ще видя някъде да си направя на поляната, са от тухли, да отида да си взема тухли, да си направя една къща, 2 стаи там, ще строя. Но аз не виждам смисъл, да ви кажа. Абсолютно всичко трябва да се ремонтира и не зная просто. Ние нямаме бъдеще в това. Калипетрово. В този блок, специално в този блок нямаме никакво бъдеще. Ако се направят, да направят блоковете както трябва да бъде, ще си платим водата, тока ще си платим редовно, както правят и другите. Ние всяка вечер се молим на Господ да ни падне блока с Ади остави на нас, децата ни. 2 тераси паднаха, лятото беше. Хубаво, че децата на татъка бяха, не играеха пред блока. За ТV7 от Силистра, Любомир Добрев.